Здравейте, скъпи родители! Здравейте и нека надникнем отново в кухнята на детска градина Чайка с мен, Елена Сокерова. Искам да започна с това, откъде започна всичко, за да участваме в националната програма "Хубаво е в детската градина". Всичко започна с създаването на една книжка, която създадах специално за всички 12 групи от нашата детска градина. В образователната част на тази програма, този проект, в който ние участваме, е много важно да ви кажа, с грижа и изключително голяма отговорност към здравословното хранене към вашите деца. Защото всички вие, скъпи родители, когато ни поверявате най-ценното, което имате, а именно вашите деца, нашите деца, за които ние да се грижим, за да растат здрави, да се хранят здравословно. За целта днес аз искам да ви представя на вашето внимание една наистина изключително невероятна здравословна закуска. Нека го наречем мус. Този мус е изключително вълшебен. А защо ли? Защото в него главните участници са авокадо, банан, какао, мед, мляко. За всички родители, които искат да бъде и още по-здравословно, бих препоръчала и кленов сироп. Защото всички те са богати с хранителната си стойност, витамини и минерали, които способстват в хранителните режими при различни здравословни казуси да подобряват здравето на нашите деца. Но нека да продължим. За целта ще ни трябва един банан, който аз ще го отвеля и съответно ще поставя в блендер, като предварително ще бъде нарязан и поставен. Съответно авокадото е почистено, измито. Това е начинът, по който става отварянето на авокадото. За целта на нас ще ни трябва 1/2 от авокадото. Тази 1/2 е около 130 грама. Внимателно към банана, обработвайки авокадото, ще го добавим в блендера, където ще пасираме. Тази част, другата от авокадото, която няма да ни е необходима, ще я приберем. Следващата стъпка е да поставим какаото, този вълшебен прашец, който е известен от дълбоки времена на ацтеките и пренесен чрез Христофор Колумб. Европейците създават толкова невероятни вкусни шоколади. Към какаото вече ще добавим някъде около 30-35 мл прясно млекце. Така, когато казах млекце, здравословното в тази рецепта е, че има деца, които не могат да използват поради алергия към млечните продукти. Затова аз се спирам и избирам ядково, бъдево мляко или друго. Прибавяйки го в блендера, остава да добавим и едно от най-хубавите вълшебни съставки, а това е меда, който допълнително ще внесе тази сладост. И пристъпваме към пасирането. И последният елемент, който трябва да добавим към нашия невероятен мус, е някъде около 20 грама портокал. Как хубаво ухае, изцеждам и си възползвам от сокчето. За да бъде още по-вкусно, може би трябва да
го обеля, да взема една част от портокала, за да мога да се възползвам и от фибрите. Така че това е последният наш елемент от този невероятен здравословен мус. А защо? Защото децата, когато играят, тичат, ходят на тренировки, трябва съответно да възстановят и част от загубените калории. А това е една изключително невероятна рецепта, която ще зареди наново с необходимите и нужните витамини и минерали организма на нашето дете. За нашето детско парти, нашите дечица, също можем да използваме ето тези вафлени фунийки, да се напълни. Ще бъде изключително невероятен като вкус кулинарен шедьовър. Не само, че е здравословно, но изключително красиво, като ястие, добре поднесено. Но има и друга малка тайна, която аз бих споделила с вас. За да се съхрани, може да бъде поставен във фризера. В кутийка цялото това количество може да го поставите и евентуално да се използва като сладолед. Така че имаме две в едно. Мус, който може в момента да се консумира, и сладолед. За целта аз ще ви покажа какво съм направила от този вкусен мус. Този вкусен мус може да бъде поставен във формички за лед и да бъде съхраняван. Така че това в момента е нашия вълшебен сладолед. Ще опитам да извадя съответно в дадена формичка. Аз за целта съм го отпуснала 10-15 минутки на клечица и да получим нашия вълшебен сладолед. Това, което искам да кажа, скъпи родители, към всички вас, защо се спрях на тези хубави продукти? Тези продукти са богати на изключително високи хранителни стойности, редица витамини, минерали, които участват и способстват в нашите жизнени процеси, които се извършват в човешкия организъм. Точно поради тези показатели, които изброих, ги нареждаме основно към супер храни. И моята идея е по-честичко да се възползваме от тези продукти. Това беше всичко от мен, Елена Сакерова.